господа, честит празник! Горд съм, че втората поредна година съм част от вашия празник. Днес съм тук, за да ви запозная с древните японски изкуство бонсай. Ще ви направя една кратка презентация за основните техники при оформянето и след това ще ви направя една демонстрация как може сами да създадете своя първи бонсай. Първо да се представя, казвам се Свилен Добрев и от 16 години се занимавам с изглеждане на бонсай. От 2008 година съм член на Бонсай клуб България, веднага след създаването му, а 2010 година бях избран за член на управителния съвет и съм от основателите на новата организация на българското бонсай общество, Бонсай България. Искам да ви запозная съвсем накратко с вековната история на бонсай. Дървета в съвси са се отглеждали още в Древен Египет и в Китай. В Япония бонсаите се появяват някъде около 12 век, като истинския възход на това изкуство започва около 14 век. Първоначално бонсаите са се отглеждали само в будистските храмове и само в домовете на най-заможните и най-богатите, но постепенно това изкуство започва да става все по-достъпно и да влиза все повече японски домове. В Европа бонсай е представен за първи път на международното изложение в Париж през 1878 година на японския павилион. И интересното е, че тогава никой не му е обърнал внимание, защото е преди за нещо странно. И едва след Втората световна война, много бързо, бонсай започва да се разпространява по света и все повече хора започват да се занимават с това древно и толкова красиво изкуство. В България до съвсем скоро хората, които се занимават с бонсай, се боряхме на пръсти. От 2008 година, след като основахме област, взехме много сериозно да променим това. Направихме множество изложби, демонстрации, workshoпови изложения в различни градове на страната, а така също и канихме много известни бонсай майстори, за да ни учат. И виждам, че все повече и повече хора започват да разбират какво е това бонсай и започват да се занимават с отглеждането. Как да започнем с отглеждането на бонсай? Има различни варианти, но най-популярните са оттемка или вкореняване на резник от издънка от някакво дърво или от седанка. Може да се загубите и някакво дърво от градински център, което да започнете да оформяте като бонсай, или може да започнете чрез емадори. Това е изваждане на дърво от природата, но само с една забележка, че това е забранено и не е позволено и трябва да бъде съгласувано първо с горското стопанство. Разбира се, има места, на които могат да се изваждат дървета от природата. Едно от тия места е под далекопроводите, защото там винаги трябва да се почиства, да няма растителност. И по принцип там може да се изваждат дървета, но пак ви казвам, не е за препоръчване, трябва да предварително да се съгласували с горското стопанство. Размери на бонсаите. Много често ме питат колко висок става един бонсай. Всеки творец сам избира колко високо да стане неговото дърво, като има едни основни неща, които трябва да се спазват. Трябва да има хармония между стъблото и коровата и съсията, и бонсай трябва да прилича на истинско възрастно дърво от природата, без значение неговата височина. В продължение на много години са се обособили няколко основни стила при бонсаите. Разбира се, не е задължително те да се спазват, но са една много добра насока какво може да изискате от вашето дърво, в коя посока може да го развивате. Някои от основните техники при оформянето на бонсай са армиране и подрязване на короната. Армирането обикновено се прави с медна или алуминиева тяло. То се налага, защото, както знаете в природата, корените на всяко едно дърво се стремят да растат нагоре, търсейки светлината. В продължение на години тези корени стават все по-дълги и по-тежки
и постепенно от тежестта си започват да се увеждат надолу. За увеждането на клоните на дървета в природата също така се помагат и атмосферните условия, тежкия сняг през зимата, силния вятър и други. При бонсаите, тъй като клончетата са прекалено малки и прекалено леки съответно, това увеждане на клоните може да се получи единствено чрез армиране. Затова съвсем нежно клончетата се армират с медна тел, увеждат се в посоката, която желаете. Следващите няколко месеца следите много внимателно да не пиете отпадъците в кората на дървото, след което обикновено около 3-4 месеца армировката се отстранява и клончетата стават трайно в това положение, което сте им задали. Друга основна техника при оформянето на бонсаите, това са подрязването на корените. Това е най-критичната част от оформянето на един бонсай. И има точно определени срокове, в които трябва да се извършват тия манипулации. Освен пресаждането, освен подрязването на корените, също така и пресаждането, трябва да се извършват за широколистните обикновено от края на февруари до края на март, а иглолистните могат от края на март до края на април, понякога и до края на май. Зависи от вида на дървото, всеки вид има своите изисквания. При бонсай всяка година, след всяко пресаждане, той трябва да влиза обратно на цветята. Не в по-голяма, а в все по-малка саксия. Идеята на това е да може все повече и повече да изтъква красотата на дървото. Като много внимателно трябва да се избира и формата на саксията, защото в крайна сметка това е облеклото на дървото. На времето бонсаи са се отглеждали в специални смески от почви. Правят се компост от огнила листна маса, добавя се пясък, глинеста почва и разни други такива добавки. Напоследък все по-често започват да се налагат новите бонсай почви. Това са гранулатните почви, те са абсолютно чисти и стерилни, в тях няма никаква органична материя, съответно и корените на дървета са защитени от болести и най-важното, че са защитени от загниване на корените, тъй като излишната вода много лесно се отцежда от гранулата. Разбира се, когато се използват гранулатни почви, в почвата няма никакви хранителни вещества, затова вие изцяло контролирате подхранването на вашите дървета. И за да мине човек на гранулатни почви, наистина трябва доста добре да се осъзумил какво точно прави. Тук виждате някои от основните гранулатни почви, които се използват. И сега, след всичко, което така накратко ви разказах, искам да ви покажа и в снимки как долу-горе се развива един бонсай. Тук виждате един бряст, току-що е изваден от природата през 2009 година. Виждате какви дебели корени има и абсолютно не е оформен, короната му е непълно рошава. Ето го и месец по-късно, вече се е разлистил, но все още няма никаква визия на бонсай, прилича по-скоро на това. През май месец вече този основен клон е отрязан и дървото тръгва по пътя към своя път на бонсаите. Малко по-късно вече дървото е почнал да пуска първите си ледорасли. На следващата година вече го виждате пресъдено в по-малък съд и вече доста по-оформено, а през май 2011 година вече беше готово да бъде показано в Република. За първи път участва на изложба в Горна Оряховица. И това е най-красивата снимка на това дърво с сесената му окраска. Ето една снимка и от пресаждането през тази година. Виждате колко бързо се развиват корените за една година в саксията. Всъщност в нея не беше останала никаква почва, всичко беше корени и те бяха започнали да издухват дървото нагоре. Разбира се, всички тези дълги корени са изрязани. И не съм ви слагал снимка от сега, защото реших, че най-добре да ви покажа как изглежда на живо.
живеят два пъти по-дълго, тъй като разбрахте, че за тях се полагат постоянни грижи, постоянно се поливат падъци от крокодили, падъци от заболявания. И затова има бонсай, които са и на 500 години, и този бонсай, който съм сложил и съм казал тук, е на 200 години. Надявам се и този, който ви показах сега, след 100 години да стане истинско произведение на изкуството, жалко, че няма да го видя. Приключих с презентацията и сега ще ви покажа как може да се създадете сами своя бонсай.